Защо? Сигурно защото ми харесва. Ще излизам, ще пия, ще чупя, ще се правя на лоша и луда. С приятели пак ще пътувам, с първият срещнат ще се целувам. Ако искам, ще спя с различни, ще се лъжа, че най-ги обичам. Ще се уча да бъда нечестна и ще си казвам: така ме харесва.